Казвам се Виктория Катранова и съм част от екипа на Народно читалище Пенчо Славейков, което се намира на кръста Пенчо Славейков 1921. Ще ви поздравя с едно кратко мое стихотворение, което се казва Цената. Утрото пали свещичка, с добро да събуди деня. Слънцето грее за всички, но на различна цена. Нека си знаем цената и да се стремим към един по-добър и смислен живот.